Привет от нас! Здравейте! Намираме се в една от най-хубавите изби по продължението на Родопската яка в село Устина. Това е вила Юстина. Всъщност това е един от най-хубавите географски региони на България. Не само това, избата е изключително интересна. С какво? С това, че тук ще намерите много истински продукти от местни производители. Така че идеални мезета за много хубави вина. Както виждате, подготвили сме за дегустация 3 вина, различни, едно пенливо, едно бяло, едно червено. Започваме, разбира се, от пенливото, което е от един сорт Семион. 100% Семион, много интересен подход. По принцип, рядко ще видите такова нещо. Да, сорт свързван преди всичко с Бордо и региона. Любимия ми звук. Не може да не почнем с пенливо. 2018, нали така? 2018 година, метода Шарма. Между 6 и 10 месеца отлежаване върху утайките. Какво ще кажеш? Приятно съм изненадан от... Понеже аз за първи път го опитвам, за първи път дегустирам, от това, че балончетата са много фини. Другото, което може да кажем за вила Юстина Екстра Брут е, че всъщност то няма остатъчна захар. То е изключително сухо. Много подходящо за вашата линия, господин Стойнов. Аз за това изглеждам толкова добре. Разбира се. Интересно за вила Юстина е, че всъщност е изба с много богато портфолио. Те произвеждат както пенливи вина, така и бели и много плътни, пикантни, червени, които ще видите след малко. Совиньон Блан и отново Семион. Тук вече сме абсолютно класическо бяло Бордо от яката на Родопите. Благодаря. Пак заповядай. С изключително приятен нос, много ароматно, типично за сорта Совиньон Блан. Семиона само повдига аромата на мига в чашата и ни подготвя за едно прекрасно освежаващо усещане в устата. Какво типично се свърза с Совиньона, освен тази хрускава свежест, която ценителите толкова много обичат? То е типично вино за леки мезета, комбинира се чудесно с аспержи, с зелени салати, с всякакви морски дарове и изискани предястия. Боксам на аспержите, след като ги сваря на 2 пъти, дебелата част малко по-дълго от финната, от горния край, после натигана с сметана, малко къри, малко черен пипер, аз така ги правя, някой път ще ви накарам да пробвате. За пръв път чувам, че готвиш. Ще видиш как готвя и от тук нататък страшни изненади ще има и за теб, и за зрителите, а и за слушателите и приятелките. Благодарим ви, приятели. Продължаваме напред. Много отчетлива минералност. На мен ми харесва, че няма досек с дъб, така, което го прави по-елегантно и по-ми пасна някакси на вкуса. Много добре казвам. Много съм любопитен. При положение, че тук ситуацията изберете българското. С двата сорта Маврут и Рубин. Мавруда скоро го разкостихме, но Рубина също може да наречем български сорт, нали? Въпреки че е от 2 не български. Рубина всъщност е хибриден сорт, който 40-те години е получен в България от италианското Небиоло и френската Сира. Но доста добре се адаптира, призната като местен сорт веднага след това и от тогава се счита за един от нашите емблематични сортове. Особено в комбинация с Маврут дава много елегантни вина, много типични, така с пикантен характер, отлични за пиене и като млади, но и подходящи за отлежаване. Всъщност, ако не греша, монограм
е нещо като емблема на избата и се прави от самото и създаване, нали така? Да, Вила Юстина започнаха, се появиха в 2006 година, 2008 засадиха първите си лозя и практически от тогава, още от 2007 година, Монограм е първо вино на избата и нещо като нейната емблема. Много е хубаво виното, с типичните за двата сорта така пикантни подправки, които се усещат още на нос, с едно много хубаво благородно развитие в аромата. Сега ще видим как е във вкуса. Изключително добре запазена свежест, нещо, което ние с Коко търсим в червените вина, също, не само в белите. Защо? Защото това е всъщност и залога за дълго отлежаване. Ако искате да съхранявате вашето вино в колекция или за по-дълго време, тогава се обърнете към червени вина с добра киселинозапасеност. Колко към теб? Ами, личи си, че е отлежавало в дъб, обаче изобщо не е натрапчиво. Ето още нещо, което много ми харесва. 18 месеца. Само български дъб. Български дъб. Въобще ето, всичко е много българско, цялата схема. Традиционен тракийски купаж, може да се каже. Някой ден може да се преборим и за апелация, защо не? Ами... Why not? Виж, може би и нашия скромен труд би допринесъл за това. Знам ли? Ние ви казваме на здраве, пийте българско вино, защото нашите винари го заслужават. Пък и вие го заслужавате, защото българските вина стават все по-хубави. Между другото си позволих да нито да изплюя, нито да изхвърля... Да продължиш с чаша Питос. Да, Питос резерва Знам, че ти е 2013, любим ми е и престъпление човек да изхвърли дори една капка от това така вино. Така е, наистина, грехота е, не дей да правиш такива Аз мога грехове. да си продължа, нали? Да, продължавай си. Ами в момента се намираме в залата, която аз казвам, че съхраняваме нашето течно червено злато. Ние нямаме брошки да си говорим и да не си говорим. Опа! Искаш и втори път? Хайде!